естетиката, функционалността и особено важното хармонично вписване в натоварената градска среда се оценяват високо от журите обитателите на съвременните жилищни сгради. Предстои да връчим награда на сградата, отговаряща на всички тези критерии. Коя е тя? So, my job is not over. The award goes to One Place. Моля да станете да заповядате за инвеститор Георги Апостолов и Инвестор 2000, за проекта архитект Илиян Илиев, планинг, за изпълнител Иван Драшков, IT и честита награда. Уважаемо жури, уважаеми дами и господа, от името на целият екип за проекта One Place бих искал да ви благодаря за тази висока оценка. Искам да поздравя всички колеги за номинациите и за прекрасните проекти, които са реализирали тази година. Да пожелая много здраве, още по-високи професионални успехи. Искам специално да благодаря на архитект Илиян Илиев и Планинг за този прекрасен проект, който ние се постарахме в максимална степен да го реализираме. Благодаря, светли празници и бъдете здрави! Благодарим ви! Журито отличи в